Здравейте, скъпи йоги! Днес ще си говорим за Муладхара. Муладхара чакра е свързана с заземяването, физическата енергия и сигурността. Тя е разположена в началото на гръбначния стълб и е връзката ни с земята и инстинктите ни за оцеляване. Когато първа чакра е балансирана, се чувстваме стабилни, уверени и спокойни. Днес съм приготвила една кратка практика от асани и пранаяма, с които можем да балансираме първа чакра. Сега се изправяме, за да изпълним тадасана, позата планина, която има няколко характерни особености. Заставаме с стъпалата едно до друго, цялото тяло е отпуснато върху тях. Палците са леко допрени, петите са леко отдалечени. Тазът свободно стои, раменете са далече от ушите, ръцете свободно до тялото. Главата е центрирана, като брадичката е перпендикулярна на ключицата. Дишаме и затваряме очи. Представяме си как цялата тежест на тялото е отпусната върху нашите стъпала. Вдишваме, издишаме и отпускаме тежестта леко, съвсем леко само на пръстите на краката. След това бавно, само върху петите, без да отлепяме стъпалата. После лекичко върху външната част на стъпалата и върху възглавничките. Това са четирите основни точки, върху които нашето тяло стои изправено през цялото време. Тялото стои тежко и заземено върху пода. Стабилно е като една планина. Дишваме, издишваме 4 или 5 вдъха. След което вдишваме и се преместваме в уткасана. Издишаме. Седалището се отпуска назад. Може ръцете напред или нагоре. Оставаме в столче 4 или 5 дъха. Изправяме се. Разширяваме краката на ширината, на по-голяма ширина. Пръстите на десния крак обръщаме към дължината на постелката. Петите ни са в една равнина. Вдишваме, разширяваме ръцете. Отпускаме коляно напред. Завой на дно. Тежестта ни е върху външната част на левия крак и върху стъпалото на десния крак. Отпускайки се напред, може леко да разширите тялото. Тазът е навътре. Поглеждаме дланите и ръцете да бъдат също изправени в една равнина. И пръстите на краката леко се виждат през коляното. Оставаме 4 или 5 дъха, след което вдишваме и изправяме се. Завъртаме стъпалото навътре на десния крак и отправяме лявото стъпало навън. Отпускаме, вдишваме, вдигаме ръцете, отпускаме коляното. Завой едно наляво. Оставаме отново 4 или 5 дъха. Вдишваме, прибираме ръцете и коляното. Леко събираме крака. Събираме дланите към себе си. И се отпускаме, сякаш клякаме. Оставаме по този начин. 4 или 5 дъха. След което внимателно се изправяме. Събираме краката и сядаме за главоколянната поза.
Какво представлява тя? Хубаво наместваме седалището. Торсът е напред. Вдишваме, изтегляме нагоре. С издишване отпускаме напред. Може да свием коленете. Важно е гърбът да бъде изправен. Вдишваме, издишваме и с всяко издишване отпускаме малко коленете напред. Оставаме тук 4 или 5 дъха, като с времето коленете ще се отпуснат до земята. Изправяме се и сядаме в лесна поза, за да изпълним и нашата прана яма или дишането, с което да завършим тази практика. Оставяме палците вътре в ушите, а другите пръсти на главата. Може безименния да сложим в точката между веждието, а малките пръсти отстрани на носа. Запушваме ушите, вдишваме и започваме сякаш да жужим вътре в главата си. Това дишане се нарича Брамари или в превод от санскрит жуженето на пчелата. Показвам. Дишвам. Отново вдишвам и повтаряме 4 или 5 пъти. Това са основни пози, с които може да балансираме нашата първа чакра. Пожелавам ви успех! Намасте!